Често обаче работодателите не са сигурни дали това тяхно задължение по член 140 алинея 3 от Кодекса на труда е приложимо за всички, които полагат нощен труд, или касае само предприятия със специфичен характер и организация на труда. Объркването идва от задължението за осигуряване на безплатна храна, което е регламентирано в наредба номер 11 от 2005 година. Тази наредба касае единствено задължението на работодателя да осигури храна на работници и служители, които работят в предприятия със специфичен характер или организация на труда. Ако в дадено предприятие се полага нощен труд, но не се извършва работа със специфичен характер, за работодателя възниква задължението само по член 140 от Кодекса на труда. Независимо от характера на работа, задължението на работодателя е да осигури безплатна храна и ободряващи напитки за работниците и служителите, които полагат нощен труд.